Трите съставки в омега-прим, омега-3, коензим Q10 и селен действат в мощен синергизъм и ефекта на омега-3 се увеличава многократно. Получаваме най-мощната омега формула. Все повече хора започват да разбират значението на полезните масни киселини и приемат продукти с омега-3, но това не е достатъчното условие за регулиране на метаболизма и отстраняване на последиците от стреса в сърдечно-съдовата система. Най-новата тенденция е съчетаване на омега-3 с две други иновативни субстанции с висока биологична активност – коензим Q10 и селен. С комбинацията от омега-3, коензим Q10 и селен, цялата кръвоносна мрежа, сърдечния мускул, скелетната мускулатура, мозъка и кръвта получават необходимата клетъчна храна, за да функционират хармонично и в оптимално здраве. Бързия и осезаем положителен ефект, несравним с този след приемане на монопрепарати с омега-3, се дължи на включения в комбинацията коензим Q10. Тъй като той е масно разтворим антиоксидант, неговото действие се усилва, когато се усвоява в масната среда на качествените омега-3 масни киселини от рибено масло. Добре усвоения коензим Q10 в съдружие с омега-3 и селен предизвиква осезаем прилив на енергия и подобрява жизнения тонус. Като естествен участник в обмяната на веществата, той е като искра за клетъчния двигател, който ни помага да зареждаме малките клетъчни акумулаторчета. Омега-3 подхранват клетките на миокарда и мозъка, разреждат кръвта и заедно с селена оказват силен противовъзпалителен ефект, като регулират масната обмяна и редуцират натрупването на плаки по стените на кръвоносните съдове. От друга страна, коензим Q10 подхранва сърцето и цялото тяло с енергия, като съхранява жизнеността на всички клетки. Не случайно на коензим Q10 се приписва наименованието магическа съставка. Селена като силен антиоксидант балансира процесите в имунната система, лекува възпалението, поддържа еластичността на кръвоносните съдове и регулира протичането на всички метаболитни процеси.